Здравейте хора и добре дошли в новото видео днес, което ще го снимаме с сестра ми, Сиси. Сега, преди да започна клипа, искам да ви покажа едно нещо. Сега, гледате ли, това го събираме за анбоксинг. Ще анбоксваме скоро. Аз ви казах, че ще събираме. Така, скоро ще има тежък анбоксинг, така че очаквайте този анбоксинг. Сега, второто нещо, което и е станало, е, че имам мой собствен клуб, който се казва Diamond Club, т.е. Diamond, където аз съм на последно място. Влизайте да правим тук купи и такива билетчета, за да печелим тук мега пига и да печелим награди все по-хубави. Влизайте и да кажа, абонирайте се с камбанката, лайк и сабскрайб. Днес ще изиграем тези 3 билета, да ги направим на тази карта. И мисля след това да играем малко шоудаун. Нещо там, броубол. Мой knockout малко и ранкет може да поиграем. Зато и не забравяйте да изгледате клипа и да не ви бавя времето да започваме. Така, си искаш ли да кажеш нещо? Преди да започнем. Преди да започнем, искам да кажа да остават лайк. И ако не са гледали видеята ти или някой видео на Brawl Stars, да ги гледат. Добре. Чухте добре, направете го след това. И нека започваме вече наистина. Сега избираме герой. Така. С Франк. Кой герой бъда аз? Явя пък картата. Бързо, че нямаш време. Брок. Става ли за Франк? Не знам. Майне. Чакай да я видя картата. Не успях. О, ама той е с кът футбол, бе. Да, но съм, че трябва... Да. Абе, добре. Добре е за Брок и за Франк. Добре, че не избрах този много това. Кама уби, бе. Тома ланшотна. С един удар. Ма ние трябва да превзимаме. Да. Че те ни превзеха той. И храстите ни превзе. Не. Абе, те са много силни, бе. Така, бе. Добре, нашия жив. Така, нашия превзима. Внимавай, наш, моля. Тям да ви бия султа. Как ще умреш? Не умря. Така, то умря. Ела тук, бе. Давай. Оп. Така. Не, там. Така, назад. Добре, превзехме и много. Давай назад, давай към нашата база. Ма той е в нашия. Добре, нашия знае какво прави. Добре. Браво, бе. Оп. За малко. Добре, остава ни малко! Айде. Легай. Да. 120 такива поинтове. Нали се учих на един начин. И сега тук ще си допълним още от Brawl Pass-а. Пак е добре. Така. Пълним с мега пига. Още 14 билета ни трябват. А сега си сме на героя. Това не е никакъв.
С кой игра да игра? О, да игра. Тъй, тук играем... Да, аз мисля Аз да играя с играеш Dynamite. с- Нашия да внима. Добре, става. Кой е той? Не видях. Моменти. Май скаш. Я да я видим. Да. Не ти се казваш. Май. Така. Снимайте то пирон. Тази игра... Оп, убих Тази колта, карта е- убих колта. Давайте към... Тази игра е хубава. Давай към пирона, давайте към пирон. Не. Той ще ме убие, стреляме близо. Ай, умри бе. Ето е на поверенче. Добре, 2 на 1 на 1. Добре, 1 на 1. То няма значение първото, тъй че. Давайте бити по техния пирон. Вот тук бе, вот тук бе. Не! Уби ме. Оф, те са много дразнещи. Взеха ни кръвта, бе. Но това на машината. Ти колко Бати! Глей. Аре, бе. Оф, сега да куша го им това. Абе, брат, ай стига, бе. Оф, биха ни, какво правим? Глей, то ни уби колта, бе. Абе, бате, взимам колта после. Много са разна, когато стане така. Глей, коста. Бати, то... Ама зависи дали ще та Еса. карта. Не се ще виж. Ама зависи дали ще Ще е та тази карта. Ако та карта няма... Ако е една карта няма... Не, няма да го избереш. Добре, избирам панов. Избери ми герой бързо. Кар. Що Карл? Бяха ми предложили с спам. Майка в това, бе. Бате, като видях някакъв нацепен лут и се оплаших. Ти вярно ли не знаеш? Бързо, взимай тези подаръци. Не! Умрях с подаръците. Аре, бе, брат. Баси. Колко подаръка имаш? 1. 10. Поне. Гледа там, мег, бе, бате, дразни ма, бе. Бате, сега ще видите. Ма, те ми влизат 3. Аре, бе! Къде сте? Batteries are fully charged and ready to go. Гледай, да, бе, да. Да, бе, няма игра, брат. Ай, стига, бе. Искам го спечелим той. Greedy. I'm Buzz Lightyear. Buzz Lightyear Ayer, sir. This is so lame. Те всички са с новия герой. След голям рейдж quit. Ти върви за нас. Някой ще дойде. Не, дай со. Ще мириш. Умри, бе. О, не, избирам новия герой. Най-тъпата игра. Направо нямам думи. Какво става? I could do this if I wanted to. Само аз съм с нормален. Да. Като път искам
Да внимаваме. Пускаш ли всички с такива герои? Back on the grind. Гледай, монте. Идват. За ко си го използвах сега? Да ги чакаме. Те имат лут. А така. Добре, браво. Убихме и неговия. Тук ли? Не. Добре, те са на едно. Май, то ще му уби. Дай бързо! Давай, ти си. Добре, бягай. Давай, бий го то и бягай. Добре, бягай. А, така, стой тук. Сега след 2, 1 и съм тук. Не, чак. То не изпържи на първо. Второ място пак е добре. Пак е победа. Сега разбрах защо всички играят с 100 герои. Що ти играеш с него? Не, защото събираш за кутийки. Не. Що ти играеш с него? To the rescue. Не играй с него и сега ще виж, че е заради това. Сега ще виж, че пак те ще са с новия. А, не. Да. Ама не са... Дай да не се разделяме. Всяк ще умреш и какво правим? Между другото, имаш ли джин? Какво? Джин. Трябва ни джин. Не, Аз ще ги заобикна. така, умря. Чакай. И то се умря. Да ги кемпиме тук. Чакай, ще... Отивам там. Те са слабите. Добре, лесника. Ето, дай ми нищо. Кредити. 500 кредита за B. А, те... И я взимам. А следващия герой, който е Реар и е Роса. И я взимаме. И следващия герой, за който ще събираме е... Бъде Реар. 8 бит. Тук ще взема Майтик. Мисля. Не, Карал ще взема. А след това Реар имаме... Ето ще взема Джин. Нали викаш, че Джин е най-слабата? Не, открих едно много яко комбо И какво? в Brawl Stars. Значи, аз взимам Джин. Я ти за кой събираш? Е за Макс. А можеш ли да го смениш на Джин? Да! Я го смени. Аре бе, смени са. Ще направим най-яките комбота. Що? Значи, ти взимаш Джин и аз взимам Бул. И стоим заедно, един до друг, и само като ти се заради улта, ти дърпаш някоя и го цепа. Цепаме да. отбой. Събирай за Джин. Айде. Значи хора, Сега- очаквайте най-хубавото комбо скоро. Сега Джин ми е на 550. Трябва да събирам 1900. Дали игра с Бул сега? Ще игра с Би май. Аз сега играя с него.
И... Ти върви за... Това е нещо действие. Гадното е, че би има само по един улт. О, тук ни скочи от отзаде. Като глед. Си на малко. Браво. И Карел е гадното, че има само един улт. Така? Еба ние ги убиваме, бе. На малко е. Добре, Карел. Не! Помощ! Браво, бе. Вземи и моите, Това беше много. И моите. Опа. Ето ги. Ела тук имам. Ела тук, аз съм на 2500. Че го смачка. Айде, покажи са. Охо! Чудесно. С 2 удара. Ох, 7 кила се направих. Тъй. Ето я затворих сега. Но съм. Аз как не гледам. Хайде да взимам. О, още кредити за Джин. Бих искал ти Ти за подаря. какво си сега? Бих искал да ти подаря малко кредити тук. Имам 400 кредита. Ще си почти да си допълнил. Де да можеш е така. И Аз се чувайте за какво са. за някакъв рандом сигурно. I'm Buzz Lightyear. Още малко. Още една. Май ще изигра. Те са лесни. Сава. Един са Кристал Сава. Айде, Джанет. Умирай. Пропуск. Но не. Умирай. Убих убих един отбор сега. Но повярвам. И то с Аре бе, те къде са? Те са умрели май. Не, тук. Готово. Вече са умрели. Да, Така. виж. 3, 1. Само не... И кой сега ще го отваряш? Джемов. Не беше от това око. Бърках се страшно от това, така. Така. Да. И сигурно още една ще изиграем и свършваме. Да, знаеш ко, още една ще изигра май. Айде. Тру-ту-тру. Китаец срещу китаец срещу нас. Беше с кои стрелва. Я взех. Кама уби, бе! Давай към тика. Абе, какво правиш, бе? Да не ме убие. Ти... Тук да вземе една кутийка. Оф, майко ми. Боже мой. Искам само да видя какво прави лука ми. Готово.
Сега много внимай да не умреш, защото ако умреш, ужасно. Ако ти умреш, няма да е ужасно. Ама ако аз умра... Така. Исках аз. Видя си имал такъв ефект. Айде. Виж как танцувам. Аз танцувам. Хора, мислим, че това да е от клипа. Ако ви е харесал, лайк, сабскрайб и много тежко се изнервих и до утре.